Защото остарявам годините ми върват. Това не са малко 100 години. Как мислиш? Много години са. Така. А ти освен да работиш, как си почиваш? Какво обичаш да правиш? Полягвам така някой път, ма не всеки ден. Някой път съм повече изморена и си полигна малко на обяд, си почина. И така карам живота. Разбрахме, че си вярваща. Да, вярваш. Вярвам си аз. За празниците си вярвам. Празнувам си празниците. Това пък Великден, Рождество Христово. Големите празници ги празнувам хубаво, ги уважавам. Имам ги за съвет, за хубаво, за да им давам. А на теб някога кой ти е давал съвети? Той ми е давал, аз си има. Майка ми умря много рано. Бях в 5-ти клас, кога почина. Баща ми остана, той се грижеше като жена. Много грижлив беше. Грижи се за всичко, което трябва. И работа, и ум, и всичко. Той.